you got it. So bad, I know you know it. Let's get this party started. Go harder than everybody. Hold tight if you're gonna ride. Cause this rocket goes fast as lightning. Call it go, cause you're so addicted. Anyway, you're gonna start a fire. You're doing work all day and night. You're breaking records all the time. You keep it sexy, you're so fine. Това мацка направо ме гръмна. Описала е всичките си сексуални фантазии. Направо положението е офсайд. 긴장되는 나만의 flow 내 등장만으로도 터지는 환호 내 광기에 도와 손에 불을 지펴 hollow 보고 싶다면 모두 다 나를 follow 머리부터 발끝까지 착각이는 나만의 style 나만의 rhyme 나만의 style never mind I'll handle it like a sort of vicious rock and roll 따라와라 따라와라 나만 봐라. Коки, какво четеш ти, бе? Какво е това? Нищо. Я да видя, бе. Не бе, нищо. Някой любовен роман ли четеш? Не бе, нищо не чета. Я дай да видя. Не бе, аз не чета нищо. Така ли? Няма да ми покажеш, така ли? Не, аз просто не чета нищо. Еми, тогава ще си ям тулумичките сама. След като не ми показваш. Къде има тулумички? Дай. Ядеш. Не. Дай. Няма да ти го дам. Как може? Добре, защо ми пипаш нещата, аз не мога да разбера. Защото това не е твое. Първото, което е така, като го гледам. А на кое? На някой от нашите момичета, сигурно. Откраднал си го сигурно в стаите. Не, изобщо не. На кой? Това не... Аз не крада. Не крадеш? Да. А какво правиш? Нищо, ама това не е на никой от квартирата, ти казвам. На кой, кажи ми, на който и да било такива... Искам само да те питам нещо, че ми е интересно. Понеже аз тук почнах вече да се образувам, но вярно ли е това? В смисъл, всички ли момичета имате такива фантазии сексуални с белезници, къмшици, погледни какви неща. Обвързвани работи? Кажи сериозно. Никакви неща пише вътре и ти крадеш, пипаш чуждите вещи. Какво това? Това е лично. И какво? Това е лично, как може? Дай да го върни. Дай ми. Ама ти, момичето, знаеш колко е подходящо за мен? Чакай само да ти прочета. Кое е това момиче? Значи... Що пипаш на нетна тия работа? Момичето се казва Надя и искам само да чуеш нещо. Харесвам мъже, които работят с ръцете си. Винаги... Гледай сега какво пише тук само. Много ми е интересно. Така, и винаги се питам какво биха направили тези ръце с мен. Аз работя само с ръцете ми. И масажист съм бил и какво ли не. То момичето е родено за мен, разбираш. И затова аз отивам в парка, защото тя по това време си разхожда кучето. Открадна ли го? Какво направи? Не, намерих го. Разхожда си кучето в парка и аз отивам да я видя. Отиди да го върнеш по-скоро. Не, няма да я го върна. Ами просто ще отида, ще я накарам да се влюби в мене и вече ще си имам жена. То така, ако ставаше... Това не е правилно, често ти казвам. Много е... тъпо. То не беше правилно и да ходиш с Сашо и Митко едновременно. Ама виж, как се случват такива работи. Аз не знам. То така се е случило просто са. Какво да направим? Всеки мъж иска да знае какво мислят жените. Аз в момента знам и ако не се възползвам, ще е срамота. Сигурен съм, че Надя ще се влюби в мене. В дневника си Надя е написала, че разхожда сладкото си кученце тук. Надявам се и днес да го направи и да срещне сродната си душа, която вече е добре подготвена.
Лапи! Здравейте! Здравейте! Хареса ви? Ами да, то всъщност и на мен много ми хареса, защото аз имам същото куче. Така ли? И смисъл имах, обаче го... Путна го трамвай, смисъл. Путна го трамвай? Да, Роки се казваше. Много съжалявам. И се зарадвах, защото аз много рядко виждам такива кучета, обаче... Ами да, тя е много е красива, да. Благодаря, тя е много добричка. Вие често ли се разхождате тук? Ами, по принцип, да, аз тук наблизо живея и понеже съм скулптор и тук идвам, понеже минават много хора и, нали, сеща смисъл вдъхновение. Скулптор сте, това е много интересно. Да, аз това се загледах, между другото съм Коко. Аз съм Надя, приятно ми е. И на мен. Понеже това се загледах, вашето куче много ми харесва. Бях си казал още преди, когато моето почина, че ще направя такава скулптура. Ако нямате нищо против, мога ли с вас да се разходя, за да мога да видя само държанието? Аз наблюдавам много неща, които да мога да разбера. Ще ми бъде много приятно. Супер, добре. Даже ако искате, може да го хванете. Супер. Айде. Айде, Флапи. Айде. Всичко става като по поръчка. Надя захапа въдицата, сега аз съм на ход. Текст бурен, стрес мурен, бита шумен, държима буден, как се чувствам, идеал петрол. Измори се, бе, измори се. Много се измори. Чакай сега да видите вие стартирата каква. Я гледай какво става тук, колко е голямо. Тук, ако знаеш какви купони... Дай, я ще го взема. Ако знаеш какви купони стават, тук е моята стая. Тук живееме 7 човека. Май ми е весело. Веселко не е, да. Айде, влезе да видиш моята стая. Тук живея аз. Супер. Веднага на леглото да се качиш. Ами сядай, настанявай, сега ще му сипам малко водичка, ще го изкарам на хладно и идвам. Добре. Айде, идвай да сипаме водичка, бе. Първия страйк го отбелязах. Надя е написала в дневника си, че на първа среща не ходя на гости. Ама за всяко нещо си има първи път. Така. Всичко е готово. Сипал съм водичка, всичко вече си почива. Така. Ние, примерно, може да си пуснем, ако искаш музика. Да, защо не? Джазче. Джаз? Ами да. Това е любимата ми музика. Сериозно? Да. На мене. Сега ще пусна една песен тогава, като ти е любима, да ми кажеш дали я знаеш. Така. Май не. Слушай. Слушай сега какво става. Добре, аз се сетих още нещо. То с музиката върви нещо за пиене. Ако искаш по-едно коктейлче, мога да направя. Можеш ли? Мога, разбира се как. Мога да ти направя, ако искаш един Надин Баждин. Надин Баждин? Да. Добре, ти откъде знаеш този коктейл? Знам го, той на мен ми е любимия. Искаш ли такъв да направя или нещо друго? Да, той на мен ми е любимия. Добре, айде. Сега ти правя и идвам. Предложих и любимия коктейл. Хитро, а? Друго си е, когато си информиран. Айде. Готови са? На здраве. Аз добре съм го направил, бе. Браво на мене. Да потанцуваме, бе? Да. Добре. Така. Според дневника на Надя тя не е правила секс от 1 година, което автоматично означава, че тази вечер ще продължи доста дълго. Ето сега. Те са малко и заради това. Дай да ти покажа нещо по... Да, това ми харесва. Малко в мой стил. Малко затегнатичко. Добре. Ще се връзваме. Добре. Я да те питам аз тебе. Ти откъде знаеш за коктейла? Ау! Откъде знаеш за коктейла? Ами, знам. Чакай, моля те, пусни ме. Ще ти обясна. Казвай. Бях на морето и един барман ми го направи. Този гений знае всичко от дневника ми. Казвам се Надя Бождакова. Надин Баждин. Схващате ли?
Ти знаеш от дневника ми. Няма откъде е другаде. Така ли е? Не знам никакъв дневник. Знаеш? Няма откъде. Добре, моля. Казвай откъде. Добре, пусни ме. Днеска се видяхме в тролея и ти си го забрави и аз го вземах. Как не те е срам? Ау! Къде ми е дневник? Казвай, къде ми е дневника? Добре, тук долу в панталоните в задния джоб. Пак. Изобщо не искам да те виждам повече. Ама... Надя! Ама вързан съм! И каква стана сега? Оказва се, че май аз съм жътвата.